Искам да ти дам това. Делфина! Обичаш ли плюшени играчки? Не, ще го взема по-късно. Хора, какво гледате? Как омраза от кача? Това е по целия интернет. Или така се изложи, че премахна сайта на малко омраза. Повече няма да се тревожим за нея. Колко сладко бебче! Липсва ли ти? Епизодът е обработен в Sony Media Studio. Очаквайте! Джеси! Здравейте! Дисни имат многобройни феи, кръстници и зли вещици, но злодеида е първата зла фея кръстница. Тя е най-великият злодей на всички времена. Не е нужно вълшебно писало, за да ви кажа, че Злата кралица е най-великият злодей на Дисни. Когато трябва да се дебне, мами и други подни неща, Джафар е ненадминат. Жена, която иска палто от котрета, от котретата ще стане чудесно палто. Круела де Вил е най-великият злодей на Дисни. Всички знаем, че приказката е за злодеида. Развълнувана съм, защото Много скоро ще ни видите. Ага. Във филма на Дисни «Наследниците». Аз играя Мал, дъщерята на злодеида. Аз съм Иви, дъщерята на Злата кралица от Снежана. Аз съм Карлос, синът на Круела. А аз имам честа да съм Джей, синът на злия Джафар. Какво? Не знаехте ли? Истина е. И злодеите имат деца. Повярвайте. Идете онлайн за още от наследниците. Очаквайте по Disney Channel през септември. Всеки делничен ден от 18 часа. Хмурнете се в загадъчни приключения с русалки, вълшебства и какво ли не. Заедно с Ники, Ема и Клео. Три необикновени момичета, които с общи усилия трябва да запазят своята тайна и да скрият силите си. Не пропускайте HBO! Двойни епизоди всеки делничен ден от 18 часа по Disney Channel. Нови Лего Байоникъл. Лият череп разпивач събира армия от скелети, за да покори света. Сега героите трябва да отключат силата на златните маски. Победи злото. Спечели маската и спаси света. Нови Лего Байоникъл. Бебето не се нуждае от много играчки.